И какво става хора? Аз съм Gaming за BG и днес ще подцъкаме малко Егорс в някакъв там сервер и ще оцеляваме пак с ZioBG. Но обаче само да ви предупредя, че той няма да се чува толкова много силно, но все пак ще се чува. Нали така е, Зайо? Така цяло вие хора няма да го чувате, защото много слабо се чува. И да, нека се насладете на клипчето и да. Човек, знаеш какво правим винаги? Права си блокове и веднага тръгвам. А моите приятели ми правят екип, сещаш ли се? А ще ми помогнеш ли? Окей. Аз в момента правя блок, ти ми направи екипа, окей? Аз ще ти направя храна. Тук е скъперничество. О, ест. Чай, аз си направим меч. От 32 миска. Какво ми даде? Мерси. Аз в момента си направя меч, тръгвам. Чакай малко. В момента взимам. Ето ти. Къде е средата само учи? Видях. О, мага да такава. Ако искаш ела. И ако може ми вземи една пържола. И да, хора, пак казвам, не говоря самичък, той не се чува. Да, бате, аз едно съм некъв измътен, къде си говоря сам, сеща се. Точно. Аз съм вече на мида. Ма не знам на къде са. О, да. Като цяло не. Как го друг? Аре, стига! Човек като спринтвам ми дропва нещо. Няма стана тук. Глей! Като спринтвам ми дропва. И като хода ми дропва. Аз имам 10 диаманта. И мен ме връща. Аз имам 10. Глей, човек! Супер тъпия сървър. Няма как. Няма как да не става нещо. Гледай мен аз не мога да стигна. Добре, за какво те? Окей, може една пържола. Добре, тук не ми дропва. О, мерси. Ако искаш ще отиде и апгрейдни генератора за това. Първо ще се екипирам. Апдейтно. Цяло 5 секунди. Ако искаш ти иди на мида или аз да отида на мида. Окей, човек по-хубаво ти отидеш, защото мен ми дропва. В смисъл, не че ми дропват песа, като хода нещо ми става. Чакай, ти още 7 купчета. Аз нямам повече. Добре, аз само ти дадох. Още са. Колко ми трябваха? 25, още 16. Ако ми трябваше так.
Човек, диамантите се едно отиват където си искат, сещаш ли се? What? Ей, тук колко е раз за диаманти. Нали, окей, на мен трябва още 10. Еми, айде идвай, то аз вече ги събрах, няма смисъл. Човек, на мен не ми дропва, на те как не ти дропва? Чакай, дай. Мерси. Вече е фул. Мале, диамантите ги дропва като нищо. Сега ще освобода генератора, чули? Аз имам само два. 12 диамант. О, тук има, чакай тъкмо да го апгрейдна генератора за голд. Знам, аз имам повече от 10. Вече през 2 секунди. Ей, да. Супер. О, ще апгрейд на айрон генератора, мале. Сега какво ли ще става? През 500. Това е. Мале, човек, диаманти как? Диаманти си идват къде, как си искат. Имам един диамантен меч за тебе. Взел съм ти диамантен меч. Чули? Трябва ми голд. Хора, не знам обаче как става това, но като започна нещо да правя, смисъл, като започна копчетата се чуват и много шуми, а при мен изобщо нищо не шуми. Буквално. Ела ти дам мече, за тебе. Може ли? Окей. Значи първо така. О, човек, къде ни е яйцето? Не? Знам. О, сега ще да правя. Така. Първо ще направя един чест, да си оставаме тъпите работи и ще направя обсидиан. Еми, ето. Така. Купувам един компас. Еми, да знаем къде съм. Тук оставаме. Тъпите работи. Така. Все ми трябваше. Да, кирка. 10 диаманта, аз имам. Така. Вече имам 46 стека. 46? Да. Какво? Да, наистина. Имам 46 стека. Сега само си купувам една легендарка и... Що?
Еми, айде идвай. Аз и без това почти съм събрал за легендарка да ходим да ги биеме, то останаха само грея. Абе ние сме грея. Опа, сори, пинг. Пинко. Само пинг ми остава. Айде, още 3 диаманта и идвай. Още 2. Аз нямам се. Еми, ела си направи, освободих ти генератора. Валя, изкъпи, че ще правя. На мен ми трябва голод за обсидиан. Кое? Ако искаш ги дай да направя обсидиан. What this? Че си взема тази кирка. То на къде е другия? Къде не е яйцето? Чакайте си го градил толкова. What the fuck, човек, къде е яйцето? Как да го потърся? Аз не знам къде е. What the fuck, човек, къде е яйцето, е? Аз в момента чупа целия... видях го. Я, ела тук при мене, ела тук при мене. Човек, бързо. Стой тук, аз стигам за такова. И защо го сложи така? Научно. Чакай, правата сет. Да, бе. Да, там съм. Отгоре. Аз ти направих сет. Да, го. Аз ти направих 6. Окей. Къде съм? Трябва да се слага Mortifying. Ела, направихте и лък. Еми, най-якия. Да. За какво пънч, само да ги избутва? Ами окей, аз си направя един пънч. Отиде ли да сложиш обсидиана? Лагваш. Да, защото ти ми лагваш също. Знаеш, ще си правя абсолютно много. Това. Sandstone. Блокчета. За да ограждам. What? Това най-якия сървър, който съм играл. Защото лагваше. И всичките? Единия аз дори не съм го виждал. Ако искаш обграждай с мене, да не падне. Окей, аз тук обграждам, да знаеш. Чули? Да, човек, обграждам. Само да не падна, че... Какво? Окей. Ти как я викаш?
Я виж аз как го градих. Само трябва да знам на къде са пинка и ще му кажа и пинко. You can report hackers with typing. Не искам да репорт. Да, мога да репортна хакери. Ето пише. Ти можеш да репортнеш хакери или що си? Ама знаеш какво? Ти реално не се така. What? За това, ако си направил грешка, ще те баннат. Дори да си направил грешка. What? Пак си връщам думите тъп сървър. Това навсякъде е тъжно. Това няма да... То се хака. О! Yes! О, I am the one. Видя ли човек, че това ни беше от полза? Ако искаш ела обгражда с мене бързо. Що? Защото ти коли няма, ти няколко пъти много хлад. What the fuck, чакай малко, че нещо на мишката. Не бъде. Още една нота. Ще ми дадеш ли на мене? Не. Аз не съм се ял. Ето ти диаманти. 16. Еми то бързо, генератора е бърз. Тази тъпа мишка. Вече имам приятел. Еми още два. Мале хора, вече спря да ми лаги. Това е супер брутално якото. Пак идват те си. Мерси. Дома си? Ма те с къде са? Трябва да знам на къде са. О, аз видях къде са. Аз отивам към тях. Отивам да им... Не са тук. Оттам идват, те от тук идват. Видях ги къде са. Не, фак ще умра. То сбаси хака. Аре, мри бе! То си мършата. Аз отивам към тях. Няма. Не, аз самичък паднах. О, този го оцелих. Трябва да ми стрели. О, оцелих го. Пак го оцелих. Чакай, имаш ли стрели? Аз имам един стак. Не го хакера. Ще трябва да се хакне всички. Ето в премиум има най-много хакове. Човек, аз искам да отида до някакъв друг смисъл, на мен ми трябват обикновени Golden Apple-ки. Аз имам. Може ли? Ето. Мерси, не дай викай. Аз съм добрач. Аре, аз ще тръгвам към тях.
така по това темпо, ако ме оцелят. Имаш ли дъмъче? Няма. Ой, човек, отивам за пънч. Ой, Отивам да вземе на двамата пънч. бързо. Човек, колкото по-бързо, толкова мога. You cannot build here. Oh my god. Абе, гледам ги тук. А не, Мани бе, човек. Абе, стой! Абе, аз сега идвам, бе! Уф, добре. Аз ще се направя по един смисъл. Сещаш ли се по един сет повече? Да си идват. Трябва ми пънч. Ох, как за да му тръгва в тези. Не, фак, ще умра. Починах. Умрях. Да. Сега всичко наново. Ще ме изчакаш, нали? Да, естествено. Човек, ще пазиш ли? Имаш ли нещо, горе не е пол? Имаш ли нещо, горе не е пол? Сега ще се направи една пънч. Знам. Фак! Мен ме оцелиха. Умря ли? Имаш ли легендарки? Не, трябва. Окей. Умираш ли? Чакай, вземам легендарка и идвам, човек, аз не мога да забия. Събрах, още 3 ми трябват. Още един диамант ми трябва. Готово, идвам. Аз ще умра. Вече нямам реджен. Аз е тук. Убих го. Бъц, няма ми се правят на много голями. От другите ли? Не знам, няма ми се правят на много голями. Аз знам майка. Аз си вземам пънч. Омега пънч е 12 диаманта. Аз ще имам да се взема вълци стрели. Ето един пънч. What? Ето ти пънч лъка. GG. Аз нямам легендар. Аз го бия.
не! Как ми отправо? Аз ти исках да ти помогна. О! То спие нещо. То спие нещо. Ето го. Често. И сега ни бере айтемите. О! Браво, бе. Браво, човек. И като ни обере айтемите, какво? Ние имаме там някакви кожени работи. Абе, сега трябва да Аз вземам храна. Човек, буквално вземам храна само. Аз влизам. Ще ми направиш и на мене. 20 год ми трябва. О, то сумря. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха, то сумря. Ха-ха-ха. Може ли да не умираш? Това не вече. Знам. Ще ми направиш ли легендар? Ще ми направиш ли легендарка? Да, инструмент, ще взема. Окей. Пак идват. Мисля, че не видях името, ама може би ще сложа. Да. И хора, казвам това, ако мислите, че си говоря самичък, не. Не си говоря самичък. Събрали за легендарка. Събрали за легендарка. За легендарка. Окей. Али вече айрана се апгрейдва много яко. Сега ще си взимам това. Сега ще си... Окей, мерси. Да, взех я. Ние сме близи, няма вода. Знам. Имам стаки 19 паржоли. Нужни ли ти са? Ето ти. 19. Имам толкова. Аз имам точно 64 и сега ще имам повече. И от тук нататък вече почвам само блокове. Как мога да пиша... Как мога да пиша на всички? Вече имам 2 легендарки. Сега ще направя още един сет. Там смазан не GG. Да. Ами, чай след малко ще кажа, че в момента човек, знам английски, знам го перфектно английски. Можеш да напишеш YouTube, ама и така. Ама и тотално става.
стига. Мале, евентуално ме препълно. А мен не е още. Кое? Така, на мен ми трябва да се... Аз тази игра умрях, защото ме бутнаха иначе. Мъка, бе. Аз обезопасявам терена, докато ти си правиш легендарките. Аре бе! Какво using any sorts of hack cause you to be banned 7 days? Давай, виждам. Чакай, паси. Моля, човек, виж ни базата. Виж какво прави. В момента аз правя нещо. Ама аз не тебе. Турк. Ако искаш ми помогни. Къде си? Еми те сигурно са примейт като нас. О, аз го целих, чу си музика. Е такава, тън. Аз не мога ги оцеля. О, оцелих го пак. Пак го оцелих. Към мен цели он е. Цели не. Не, он е къде е. Ето. О, мага, аз съм бил с скин. Не, фак. Фак. Аре бе! Не. Аре мри бе! Пребили го! Не, фак! Знам, виждам. Може да не са хакове. О, вече имам 3 легендарки. Аз имам 3. Ето. Аз вземам за TNT също.
Аре да тръгваме да ги биеме. Окей, вижте какво са направили, бе. Чакай. Залим Тимсах. Той е сигурно някакъв турчин. Залим. Виж сега. Не, булчета стига. Ти го при от тая страна. Да, но нямам блокчета, мисля. То е, по-ще хода до там. Знаеш как ще това? Еми, е така се прави моето момиче. Да, трябва това е така. Чакай, пайс. Цели го. Пак го цели. Брат, аз съм много добър с лъка. Чакай. Стига! Строй там, дяволе, вика. Боже. Нямам стрелите, имам само 3 стака стрелите, нямам изобщо. И ти. Само да ме обичат. What the fuck, не така, бе. Не се гледаш на сървъра, ти започна да лагваш. Весел кастар. Еми копирайт, бе. Да ми чупим яйцето. Да ми чупим яйцето. Да, бе, аз ще строя. Чакайте за малко, ще спра на пауза, кликва, защото ми звънят по телефона. Алло? Аз съм на база. Там горе. А, не, там. Аз обезопасявам. А не е тук беше. Обезопасяваш. Бе, те батерии, какво ще обезопасявам? Имаш ли блокчета? Да, бе, снимам. Ай, нали виждам, няма как да мълця, те са толкова смотани, че... Брат, искам да се обезопася. Такова. Къде е скит? Вас на обарите.
Те са големи нубове. Тос го целих. Аз оцелих втори път тос. О, ес! Падна! О, ес! Баци, аз ти казвам, че съм много добър. Тос верно, че лепна. О, I am the one! Аз го убих! О, хора, много сме яки! Човек, нали казах, че съм много добър с лъка? Какво стана? И като цяло това беше от мен, хора. Не забравяйте да се абонирате и да дадете лайкче на клипчето. Аз бях GamingZBG и до скоро!